Председателят на Съюза на народната младеж Живко Живков откри тържествената вечер по случай отпочване кампанията за набиране бригадири за младежкото строителство през тази година. С възторжени и продължителни овации младежите избраха в деловия президиум любимият учител и вожд на българския народ Георги Димитров. Министър Добри Терпешев даде ценни напътствия на бригадирите с оглед трудовите им постижения през миналата година. Делегат от бригадирския командирски курс в Банки прочете обещание на бригадирите към министър-председателя за по-високи постижения през новия строителен сезон. Любимият на младежта учител Георги Димитров поздрави бригадирите, като завърши с думите: напред с народната младеж, напред с бригадирите и бригадирките за изграждането на Народната република. Добър ден! Искам на всички да задам един въпрос, един и същ. Въпрос е: бихте ли дошли доброволно на бригада? Да започнем от вас. Бих дошла. Защо? Защото е интересно, тук се запознаваме с много хора. Какво правите през лятото? До сега винаги съм бил на бригада. Винаги сте бил на бригада. Вие също бихте дошъл, предполагам? Аз подкрепям мнението на Танчето и искам да добавя, че аз исках да поработя това лято. Вие? Ако е строител на бригадата, за първи път съм строител на бригада и ми се струва много интересно. Чувстваме се полезни. Интересно е на бригадата, хубаво е, с желание да идва, защото всяка година съм ходил на бригада, още повече тази година бригадата е национална. Вие какво ще кажете? Нищо. Как да го разбираме това като малко негативно отношение? А вие? Ами аз бих дошъл на бригада, тъй като ако ние дойдем на бригада, трябва да работи в селското стопанство. Разлика между бригадирите, някога тези, които сега са вече наши майки и бащи, бригадирите от Хаинбоаз, и днешните бригадири, вие, вашите приятели тук? Ами, според мен има и то доста осезаема разлика. Основното според мен е именно ентусиазма, който е спаднал. Тогава бригадирите са строили едно ново общество, един нов живот, докато сега сме ние в много отношения задоволени. От друга страна и семейното възпитание оказва влияние. Изчезнал е онзи романтизъм на труда, който хората тогава са виждали. Бригадата се е превърнала в едно задължение за всеки. Липсва и това желание, с което всеки по своя инициатива отива на бригада, докато сега всеки отива с поръчение в Комсомолско. И за някои от комсомолците именно това да отбият номера.
Аз мисля, че да участваш в една национална бригада би трябвало да бъде чест. Всъщност не знам дали така мислят вашите колеги. Може би вие ще отговорите на въпроса. В национална бригада. Аз в момента не чувствам някаква разлика между бригадите, които съм бил до сега и тази бригада. Защо? Какво ви пречи наистина да изпитвате удоволствие от това, че сте в национална бригада? Може би работата не е добре организирана, може би не е точно това, което бихте искали да правите ви, за да останете доволни от себе си, вие и вашите приятели? Не знам. Лично аз съм неудовлетворен, в смисъл, може би малко ми е скучно тук на тая бригада. Просто очаквах тези хора, с които ще се срещна тук, да бъдат по-интересни. За работата, то аз също не очаквах, че ще работим това. Всъщност на нас ни разказваха, че ще участваме в изграждането на комплекс по случай 1300 годишното основаването на българската държава. А тук работим всякаква работа, каквато се намери. Виждате ли полза от тази работа, която вършите? Разбира се, полза има. Резултат има ли? Резултат също има, защото ние вършим работа, която ако не бяхме ние, едва ли някой би свършил. Това е похвално. Не, това е такава работа, за която трудно могат да се намерят работници. И тъй като ние вършим всичко, каквото ни кажат, работниците си избират в зависимост от заплащането, например. И в такъв смисъл, поне, ако не за този комплекс, то за град Шумен ще има полза. Да, разбира се. Вас искам да попитам, какво мислите за развлеченията, които ви създават след напрегнатия трудов ден там горе? Знаете ли, един писател каза: разни хора, разни идеали. Всеки има различен вкус и от тази гледна точка различенията за едни може би са достатъчни, за други не са. Мене лично тези различения не могат да го проявят. В какво се изразявате? Какво да ви кажа? До сега ходихме един път на театър, Шуменски театър. Постановката беше... Аспър? Не, постановката беше с Извет Банзис. Една хубава постановка, която напомня разни на камера сцена, може да се каже. В музея на Васил Кларов. Това е мореплато, може би, което най-много ми хареса на мен лично до сега. Организирахме една екскурзия до гроба на курсистите. Тази екскурзия може би ще остане също дълго в моите спомени. Какви по-конкретни забележки може да отправите към ръководството на бригадата, към организацията? Аз забележки не знам дали съм в състояние да отправя, защото все пак знам, че има огромни трудности при организирането такива мероприятия, още повече за 200 човека, така бригада, каквато сме ние. Все пак Шумен не е чак толкова голям град, ние нямаме и чак толкова големи материални способности. Да, вие какво бихте допълнил? Може би малко още са повече, отколкото хубавите. И кажете ги кои са. Как да ви кажа, аз до сега съм свикнал на по-леки такива бригади за хода. Защото съм среднохорист, още не съм студент станал. И тая бригада малко ни очуди, малко и ние бяхме решили да ходим на разкопки, така ни поне бяха казали. Малко разстроени останахме, защото половината ни пратиха да копаем едни бездънни дупки пълниме. Абсолютно никакъв смисъл не виждат от работата половината наши хора. А другите сме в Сердика. Там пък повече се яде, отколкото се работи. Пак същия въпрос, който зададох на Ани, искам да задам и на вас. Защо мислите, че е спаднал ентусиазма на днешните бригадири в сравнение с тези от преди повече от 30 години? Знаете ли, на този въпрос много трудно може да се отговори от една гледна точка. Защото, какво да ви кажа, тогава просто времето може би било съвсем друго. Там съществува всичко на идеала, на мечтата, на романтиката в труда. Днес може би се гледам много по-грубо на труда от тази гледна точка, гледа се преди всичко материалната страна. И може би това от една страна пречи на ентусиазма, но от друга именно тази форма
на провеждане на бригадите, по-скоро като едно задължение, отколкото като желание да се провеждат на тези бригади. Вие споменахте, че ще ходите в Плиска и сигурно сега ще ви подразня, като ви кажа, че там бригадирите са настанени много по-добре от вас. Те са в мотела, в разкошни бунгала за по 2 души, в хранят се там в ресторанта. Въобще много по-добре, отколкото при вас. Не бих казал, че това има решаващо значение, защото примерно Димитровград и Химбоз хората са спели на сламеници и са били без... нямали сте такива удобства, все пак каквито ние имаме. А са работили и са вършили много по-големи неща, отколкото ние правиме днес. Платския проход в чест Водната република завършиха успешно поставената им за тая година задача. Младите герои на труда напускат своите лагери в планината и се отправят със специален влак за София. София ги посреща като победители. Победители над планинските скалисти дебри, строители на нов живот. Трудът за тях е въпрос на чест, свещен дълг към родината и народа. Червен кръст дава подкрепителна закуска на бригадирците.